На касите на метрото всяка майка ще може да получи информационна книжка за безопасно пътуване, както и значка бебе на борда, с която дискретно да се идентифицира и да не се налага да моли за място. Това често се налага на Здравка, която е бременна в 8-я месец. Срещам пренебрежение от повечето хора. Специално за градския транспорт в метрото има хора, които стават, но в другите градски транспорти, като тролей и трамвай, никой дори не забелязва факта, че си бременна и че стоиш права. Но като цяло ми прави впечатление, че повече възрастни хора отстъпват място на бременните жени, докато младите изобщо не смятат за нужно това нещо. Понякога пътници се притесняват да предложат място, за да не засегнат дама, която не очаква дете. Този проблем има две страни. От едната страна е точно проблема с бремените, които не са разпознати и на които не им се отстъпва място. От друга страна, по-пълни жени биват идентифицирани като бремени и се отстъпва място, което пък те го приемат за обида. Така че тази значка всъщност е един комуникационен, така решава комуникационни въпроси. Идеята за значките е въведена за първи път в метрото в Лондон през 2005 година. То аз вярвам, че най-важно е да се подкрепят майките и в това число и бъдещите майки. И тази инициатива смятам, че в тази посока е една добра инициатива. Във всяка мотриса на метрото, както и на самите перони, ще има информация за кампанията. В същото време от Столична община имат намерение да продължат и през тази година програмата за инвитро в подкрепа на двойките с репродуктивни проблеми.